Когато едно насилие се открие или когато една трудна ситуация бъде забелязана, то оттам тепърва започва една нова история, т.е. историята на това какво правим, когато има насилие. Правилната реакция на един специалист, педагог, преди всичко е да изведе от самата агресивна ситуация, в която е попаднало едно дете, да се опита да разговаря с детето. Какво се е случило, защо се е стигнало до там. В повечето случаи те намират колега, с който са изградили някаква доверителна връзка, на когото да споделят. И нашата помощ е до толкова, доколкото можем да ги насочим към специалиста в училище или пък просто да поговорим с тях, да могат да освободят напрежението, което са трупали. Много е важно да оставим пространство детето да каже със свои думи какво се е случило, да не му даваме готови изречения под формата на въпрос, например, някой правил ли ти е еди какво си, а по-скоро да дадем пространство детето да го изрази така, както то може. И много често, особено при по-малки деца, това означава да разиграем някаква игра, да му дадем възможност да нарисува нещо. Сигурната среда, която трябва да се осигури на едно дете, това е първото и най-важно нещо, което специалист в която и да е област трябва да го направи. Когато един специалист, независимо дали е учител, лекар, който и да е специалист, който има досег до дете, забележи или подозира някаква форма на дали ще е на насилие, дали ще е на трудност в семейната среда, най-важното нещо е да се започне комуникация с родителите и тук е изключително важно тази комуникация да не бъде с обвинителен характер, да не бъде осъдителна, защото в този момент това, което се случва е имаме едно дете, което преживява нещо трудно и един родител, който участник или не може в този момент, в тази ситуация, в този период да се справи с това, което преживява детето, с това, което изразява и в своята безпомощност упражнява някаква форма на насилие. Дори тя да е неглижиране на преживяванията на детето, дори тя да е неговорене относно раздялата в семейството между двамата родители или избягване на темата за смъртта на близък роднина, каквото и да е от тези неща. Обаждайки се на родителите, ние ги запознаваме наистина с проблем в училище от наша страна, че забелязваме липса на концентрация или интерес към училище с идеята да не злепоставяме детето, че е споделило, че има някакъв конфликт в семейството. Няма как директно да им заявим на родителите, знаете ли, че детето ви е тревожно, защото вкъщи нещата не са добре. Много често децата не искат родителя да разбира, че са споделили. Психолога най-вероятно има право да викне родителя. Много родители са чувствителни на тази тема, когато стане въпрос за тяхното отношение към децата и може да се получи пък обратния ефект. Те да спрат да споделят, да спрат да търсят нашата помощ. Ако този опит обаче удари на камък, тогава нека се намеси специалист, който е в училище, психолог, който е в училище, за да може да има малко от друга гледна точка, да има реакция на проблема. Един родител, който упражнява каквото и да е насилие върху детето си, в себе си носи най-малкото две части. Едната част е тази, здравата част, която на едно инстинктивно ниво знае, че това не е окей, знае, че това не е полезно и знае, че това е симптом на неговата собствена безпомощност. И една част, която в някакви моменти просто се отказва и действа импулсивно. И тогава се появява и насилието. И всъщност работа на всеки специалист е да се свърже с тая първа здрава част, т.е. да се свърже с частта на родителя, която всъщност вижда ценност в това тази порочна практика на насилие да бъде прекъсната и да се пробва нещо ново. Тук в Фондация за нашите деца работим с деца, жертви на насилие и техните родители. Най-често използваме симулативни ситуации и ролеви игри и терапевтични други методи, които помагат да облечем гнева на детето, който изпитва, когато е било жертва на насилие, или гнева на детето, когато е агресор и така или иначе това нещо трябва да излезе от него. Ние го обличаме в една форма, даваме му едно име и започваме да го
откъсваме от детето. И да го слагаме на място, където на детето не му трябва повече това. В много ситуации се чувстваш безпомощен, дори безполезен, но въпреки всичко длъжен да изслушаш детето и да дадеш възможно най-добрата обратна връзка или поне информацията, която детето очаква да чуе от теб. В тази професия, в която влизат всички помагащи професии, всъщност всеки от нас носи този импулс да спасява и е много важно в някакъв момент да си дадем сметка, че сме там да подкрепяме, а не да спасяваме и че понякога тая подкрепа е много по-ценна, отколкото просто да извадиш някого от една лоша ситуация. А да го научиш как сам да излезе от тази ситуация, как сам да я развие, да подкрепиш хората около него да променят ситуацията, това понякога може да е много по-могъщо и смислено.